Имам един guilty pleasure, Преславе, да ти призная. Да харчиш пари за глупости. Не, това не ми е guilty pleasure, това е удоволствие за мен. Моля, без простоти на моя стрим. Гледаме тук. Да. Чат, гледам ли в очите в момента? Абсолютно да. Какво мислите за Цанов? Няма си развалям вечерта още от толкова рано се. Павеле, как така с тебе по всяка тема, дето никой не сме коментирали, винаги сме наравнали? Не знам. Добре, защо имаш десктоп стейдж и десктоп плюс камера? Защото не мога да се смятам за грозен в някоя ситуация, да не искам да се показвам. Аз мисля, че това вече сме го преминали. А Павка, ти какво си решил да стримваш? Аз така и не разбрах. Ами, Ще правиш новинарска емисия в Twitch? не, гледай сега ще обясня цялата концепция. Много искам да правя анализ на новини, дали ще са AI, дали ще са Върховния административен съд и да си лавим с теб на някакви тематики. Между другото има нещо, което се казва мултистрим и мога в един стрим да излизаме и двамата. Ще науча спокойно. Много ми се прави YouTube. Защо ми се прави YouTube? Защото според мен е важно да се говорят на тези тематики и защото хората трябва да знаят, че има хора, които се занимават с някакви интересни работи. Обаче аз не вярвам в български YouTube. Това е истината. Защото винаги ще сме по-назад и никога няма мога да направим такъв контрол, пък за news coverage, който да го няма някъде по световен мащаб и съответно да направим нещо, което наистина да има смисъл от тази тематика. И много се чуих как точно направя този news coverage и според мен в момента ще е най-добре да се прави това на стрим, да си говорим с хората и буквално вместо да се правя на луд и да ви обяснявам как аз съм първият дете разбрал, че OpenAI са пуснали Sora 4 месеца по-късно, всъщност да спуснем едно видео на някой, който това му е работата и ги анализира за секунди и ние, както се казва, да правим реакция на това видео, вместо съдбина кръстопът, че реагираме на изкуствен интелект, ще тестваме различни неща. Това, което сме правили на моят стрим да се. Точно така. Добре. Именно. Много добре. И тия неща, съответно Стефи трябва да ги взима, да ги реже, да ги качва на видеа на YouTube и TikTok и всякакви такива неща, за да може дали хората да знаят, че това нещо съществува. Това е гола. Супер. Но пък готиното е, че мога да си лафим за нещата, дето работим. На косъм беше. И ще си лафим, това е. Да. Аз с игри не играя за жалост, много обичам, а нямам време. Тук имам един симулатор за 5 бона, заради Преслав трябваше да си го направя. Заради мен ли? Ами да, защото ти ми подари за 4 бона апаратура и трябваше да... Подари, дойде Павката, взе се. Емо я подарих. Кой е гостът ми ли? Един господин, който живее на село и съответно го поканих да види големия град и съответно да види, нали, лукс, да отиде и той каза, човек, не съм ял суши през живота си, ще ходя да хапна суши, защото на село суши нямаме. Правих му кафе, той си мислеше, че кафето трябва първо да го бере от храстите в Гърция и след това да си говори, пък то се оказа, че го е по магазините. Та го запознавам с... Това с... са маслини, не кафе. Кафе няма ли някъде в Гърция? Аз мислих, че трябва някъде да правят... Трябва някъде да правят кафе в Гърция. Никъде не расте кафе в Гърция. Между другото, за четвърти път ме питат за дебата на Тръмп и Байден, аз не съм го гледал. Човек! Искаш ли да ти го резюмирам? Имаш един 77 годишен дядо, който горе-долу още може да говори, един 81 годишен дядо, който въобще не може да говори, които се карат над хоминен през цялото време, до момента, до който по-стария дядо пита малко по-малко стария дядо, ти защо еба порно актриса, докато жена ти беше бременна? Верно. При което другия дядо казва, не съм ебал никаква порно актриса, са да лъжа. Човече, не се е бавал. Свършва дебата, малко по-малко стария дядо си тръгва, малко по-стария дядо идват и го свалят, защото не може да се тръгне сам. Така, слагаме кликбейт заглавие. Анализираме политическата криза. Квадратна скоба. О, готово. Добре. Вира се, че пишеш Marshall Labs в YouTube и ти излиза. Някакво... Ама с шестичка.